да ги намалят това, че вижте, моята база леко се подобрих. Ако ви харесва, от миналия път, не съм правил видео да искам време. Вижте какво взех. Ето това и се спална вчера. Това. И той е най-добрия след Strawberry и Сани направи най-доброто. Тук мога да направя нещо. It's raining tacos from out of the sky. Tacos. No need to ask why. Just open your mouth. Topitaco. Вижте какво ми даде също. Само ето. И оп! Харесвате ли? Много е забавно. И вижте коя база е включена. Отиваме тук. Headless база. Headless. Сега ще се върна. Завърнах се. Искам да ви кажа, вижте, Headless Horseman базата. Не е ли яка? Аз ще му застана и тук. А? Той е евент, бях го забравил. Само да видя къде беше. Бронеито мърси. И ако искате се абонирайте. До скоро, защото ми звъните.